извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте в нашето извънредно предаване Топ интервю. То е предизборно. При мен гост е доцент Милен Михов, който е водач на листата на ВМРО в 7-ми МИР Габрово. Здравейте, господин Михов. Здравейте, добре заварили. С бюлетина номер 5, да не пропуснем да кажем, макар че и ще го изпишем. Доцент Михов, вие сте и специалист по военни въпроси, но и историк преди всичко по професия и образование, преподавател сте. Сега, нека да анализираме тази интересна ситуация, която настъпва в днешния ден. Отида си епохата Горбачов. Отида си епохата кралица Елизабет II. Сякаш разведряването си отиде. Започва нова студена война. Може би и не само студена, може би и гореща война. Кажете ми как вие от ВМРО анализирате тази ситуация? Пропуснахме да кажем, че днес е и 9 септември на всичкото отговоре. Да, наистина, 9 септември. Една изключително важна и повратна точка в новата ни българска история. Може би провидението, може би съдбата направи така, че в много кратък период от време се отидаха две големи наистина исторически личности, два различни символа на 20 век. Кралица Елизабет и последният и пръв президент на Съветския съюз, господин Горбачов. И първото, което ми идва така да кажа, че всъщност с тях си отиват като че ли големите исторически личности на 20 век. Ако се вгледаме в тяхното битие и биография, това са хора, които идват на обществената, политическата и влизат в историята, историческа сцена. В първите години след Втората световна война, най-ужасната война в човешката цивилизация до днес и се надяваме да си остане тя точно такава. Големите личности на 20 век с положителен и отрицателен знак чертаяха съдбата на милиони хора, на глобалната политика, на съдбата на планетата. И те може би започват някъде в началото на века. И като че ли днес можем да кажем очевидно с отиването на тези големи личности приключва 20 век или усещаме, че е приключил 20 век. Века на големите личности. Днес не можем да видим на държавното кормило на която и да е държава фигури като Де Гол, като Труман, като Чърчил или други знакови фигури от световната история на изток и на запад. Днес лидерите са много по-стерилни, много силиконови, бих казал, много гримирани и продукт на сполучлив пиар и на дигитални медии, отколкото личности с авторитет и отговорност да вземат решителни и определящи съдбата на хората решения. Така че, може би, изпращането на тези знакови личности ни напомня, че света се е променил кардинално. Добре, но вие сте абсолютно прав, аз не съгласна съм с това, което казвате. Но това звучи доста страшно, защото държавниците, големите личности, държавниците, те ръководят държавите в тази посока, която беше положителна до края на 20 век, даже бих казала в началото на 21, защото имаше прегръдки, истински ръкувания, усмивки между двата грамадни лагера. А сега стана точно обратното. Това означава ли, че лидерите
не са достойни за предизвикателствата на новата епоха? Днес можем да кажем, поради промяната на света най-общо, на върха на политическата пирамида се появяват личности, които са до голяма степен продукт на мимолетното, на конюнктурното, на успешно продадения пиар и маркетинг, а не на собствена политическа кариера. Ако се зададем въпроса кой е големия политик на Европейския съюз, трудно бихме се сетили примерно за предходния председател на Европейската комисия. И едва ли, ако се направи анкета сред обикновените граждани в Европейския съюз, някой би се спомнил преди 5 години, кой стоеше на чело на Европейската комисия. Ето това е големия проблем на света, в който съвременните средства за масова информация, съвременните технологии, всеобхватната глобална мрежа много, много бързо, ефективно и манипулативно да ни пробутат едно лице за бъдещия наш спасител. А между другото, това го виждаме и в последната година и половина и в българския политически живот. Да, ще стигнем до там. Зеленски от тези продукти медийни ли е? Зеленски е типичен пример на този продукт и аз бих посъветвал любопитните български граждани да отворят последния доклад на Европейската комисия, внесен в Европейския парламент преди войната от февруари тази година. Той е от миналата година, 2021 година. И да видят поредицата критични бележки за управлението на Зеленски и за корумпирания политически ред в Украйна, който е много детайлно описан в този политически доклад. Тук не става дума да търсим страна в този военен конфликт, защото войната е трагична и за двете страни, но Украйна в никакъв случай не е образец на демократичност и на политическа толерантност. Но знаете ли, това много рядко се чува да се изговори в български ефир. Да, както трудно бихме могли да кажем, че така любимия на някои хора азерски газ всъщност идва от една също така не демократична държава, в която имаме на практика един едноличен режим. Друг е въпросът доколко това е азерски газ, защото в добива на този газ в най-голямото находище Шах Дениз, всъщност има дялове British Petroleum и Газпром. И трудно е да кажем дали този азерски газ е повече руски или британски. Тоест ние отричаме диктатурата в кавички на Путин, но не отричаме диктатурата в Азербайджан. Политическата целесообразност понякога отцветява едните в черно, а другите в бяло. В историята никога няма пълно черно и пълно бяло. В зависимост как ни уйдисва в момента. В зависимост от това какви са интересите на онези, които диктуват медийния режим, комуникациите и средата, в която живеем. Доцент Михов, вие сте историк с голям опит. Според вас, умишлено ли не се издигат големи личности на върха на държавите? И кой стои зад тези кукли, може би от музея на мадам Тюсо, които са на върха на западноевропейските държави? Ами ако така се вгледаме в последния парламент, който си отиде така нещастно, ние ще видим, че там много силна роля играеха една група адвокати, млади, симпатични, добре образовани юристи. И ако трябва да се взрем по-внимателно, ще разберем, че всъщност едрите монополи, олигарсите, пратиха своите адвокати в Народното събрание да защитават политическите им и икономически интереси. Последната година и половина беше тържество на монополите. И това се усети от всички български граждани. Последната седмица, последните дни, аз обикалям в моя избирателен район, в Велико Търново, в Габрово, и не срещнах някой да бъде възхитен от днешното състояние, от промяната настъпила реално
за джоба, за хладилника, за възможностите на всеки гражданин. Този диктат на монополите, като започнете от храните, веригите и стигнете до бензина и енергетиката, се плаща от всеки български гражданин. Ето защо е важно в тези избори българите да изберат собствените си представители, онези хора, които познават, онези политически партии, които са доказали, че могат да отстояват българските национални интереси, а това е, разбира се, ВМРО, което аз представлявам. Ще поговорим след малко и за ВМРО, но тъй като споменахте Велико Търново, където вие дълго бяхте, откъдето бяхте депутата, също и Габрово, и където живеете все още, да. И Габрово, където сега сте водач на листата на ВМРО. Как хората усещат това, което се случи, това сгромолясване, което се случи през последната половин година? Усещат го много трагично. И какво казват? При цена на дървата 170 лева в Балканския град Габрово и в региона, за един пенсионер какво означава увеличението, което така шумно беше прокламирано? На практика само дървата изядаха почти половината от новата пенсия. Да не говорим за цената на храната, да не говорим за останалите разходи, които вървят лавинообразно. В тази посока ни замерват с символи от рода какво сме направили на капитан Андреево, какво сме направили с Бойко Борисов и така нататък. Това хората го възприемат като политическа пошилка, зад която се реализират едни много добре примерени икономически интереси за монополите. Така, например, не ВМРО, а експертите, наскоро имаше такъв икономически форум, лансираха една идея, която ние отдавна я говорим, за така нареченото двойно тарифиране на електроенергията за вътрешния и за външния пазар. Ефтината електрическа енергия от АЕЦ Козлодуй да бъде в основа на микса за вътрешния пазар, а скъпата енергия да се експортира навън, където цените са далеч по-големи. Това на пръв поглед много просто решение се сблъсква с интересите на големите търговци и монополисти в търговията с електроенергия, където се реализират огромни печалби. Разбира се, че по-изгодно е за износителите да купуват евтиния ток от АЕЦ Козлодуй и да го изнасят навън, реализирайки огромни печалби, а за вътрешния пазар да остава скъпия ток. Това, разбира се, се плаща от всеки български гражданин в момента, в който натисне ключа за осветлението или си включи печката. Но това означава геноцид върху българина, реално? Това означава огромно напрежение, което тлее в българското общество, което не се забелязва от онези партии, които напуснаха парламента и които отново искат да управляват страната. Тези партии, които лицемерно ни обещаваха съдебна реформа, но я забравиха. Тези партии, които се кълняха, че никога няма да управляват като Демократична България с БСП, а влязаха в управлението на БСП. Тези, които като Корнелия Нинова казват, че няма да продават оръжие на Украина, защо да не продаваме на една суверенна държава, но изнасят оръжие чрез добри фирми през Полша за Украина. Тези, които обещаваха като като Има такъв народ, че ще въведат мажоритарна система, ще намалят броя на депутатите, но забравиха за това. Тези, които събориха правителство, пак като Има такъв народ в името на Македония, но чието външен министър госпожа Ганчовска подписа споразумения, които са в разрез с рамковата позиция и декларацията от 2019 и решението на Народното събрание от лятото на тази година. А да не говорим за промяната, които ни обещаваха промяна към добро, а хората виждат все по-лошо, по-високи цени, по-ниски реални доходи и задаваща се тежка зима без отопление. Разочаровани ли са хората от промяната? Обезверени, отчаяни,
и трудно виждат все още светлина в тунела. Напротив, виждат една задаваща се дълбока криза, в която страната се управлява от хора, чието интереси стоят над обществените, които реализират за кратко време свръхпечалби. А в самите Габрово и Велико Търново какво смятате, че трябва да се промени на първо място? В Габрово много сериозен проблем е с водоснабдяването на определени региони. Селата на запад от Габрово в посока Севлиево и има тежък воден проблем. Има села, които се доставя вода с водоноски. Огромен е проблема с депопулацията на района. Няма млади хора, няма инвестиции, няма работни места и района се обезлюдява. Тежък е проблема с професионалното образование и липсата на кадри, както в средното, така и в висшето образование. Да не говорим за прословутия тунел в под Шипка и обиколния път на Габрово, който на практика е един еднолентов път с едно платно и трудно би могъл да поеме трафика, ако в него бъде вкарана бъдещата, не знам кога, изградена магистрала от Русе за Велико Търново. Подобни са въпросите и в Велико Търново с тежкия проблем за транспортната свързаност на централния Северна България. Правителството на Кирил Петков на практика заяви, че спира изграждането на важната магистрала Русе-Велико Търново, което прави Велико Търново много близка дестинация за румънските туристи, нещо, което е много важно за икономиката. Да не говорим за вече половин век строящата се магистрала до София. Тежък е проблема с опазването на културно-историческото наследство в самия Велико Търново, където стария град е в много тежко положение и не виждаме реални действия в тази посока. И пак изниква въпроса с водоснабдяването на някои региони, особено на община Свищов, където и старата инфраструктура води до тежки загуби и режим на водата в тези летни дни. Това са проблемите и плюс тези всеобщи проблеми за липсата на работа, за липсата на реализация, скока на цените и безпаричието, породено от галопиращата инфлация. Докъде стигнахме, доцент Михов? Габрово, който е наричан от българския Манчестър, ако не се лъжа. Точно така. Защото имало фабрики, цъфтяща индустрия. Велико Търново, нашата стара столица с уникални исторически така места за посещение, църкви, манастири, музеи. Аз миналата година бях за малко, в смисъл на нова година бях за малко на почивка с дъщеря ми. Всичко увехтяло. Не можеш да познаеш Велико Търново. Особено стария град, за немарената инфраструктура в града, липсата на сметосъбиране, невъзможността за достъп на бърза помощ или евентуално пожарна в този район води до обезлюдяване на стария град, преселване на хората, изоставяне на къщите. Когато няма хора в този иначе изключително живописен град. Даже кръчмите не работеха. Да, чутите великотърновски кръчми. И това се забелязва поради ред обстоятелства в града и в последиците от коронавируса и пандемията. Да. Какво ще направи ВМРО в тази ситуация, в която действително има много тежка икономическа криза? Тоест, вие какво предлагате на хората? Трябва да се решат спешно няколко съществени въпроса и първото е въпроса за енергийната ни криза. България е производител на електрически ток и вече споменахме, че това трябва да бъде грижа на държавата, осигурявайки
достъпна енергия не само за битовите потребители, но и за българския бизнес. На следващо място газовата криза, която беше породена и от войната, и от неспособността на отишлата си четворна коалиция да намери дългосрочно решение, е също проблем, който трябва да се реши. Газта трябва да бъде осигурена както дългосрочно, така и икономически изгодно. И в тази ситуация ние не сме противници да се водят преговори, да се разговаря дори включително с Газпром. Стига да се постигнат разумни решения, дългосрочни и взаимно изгодни. На следващо място много важно е от тук и да се потърсят антимонополно законодателство чрез регламентиране на цените на енергията и преди всичко на горивата. Правителство, което изгони руски дипломати, допусна в България евтиния руски петрол, който се произвежда или обработва от руската компания и се продава на монополно високи цени на българския пазар и на Балканите. Припомням, че химкомбината в Бургас е най-голямата рафинерия на Балканите и се снабдява със своя евтин руски петрол. Това не го усещат българските потребители и специалистите изброяват, че тази монополна свръхпечалба е в рамките на 1 лев за всеки литър гориво. Това не може да бъде продължавано и трябва да се намерят механизми, които да доведат цените в техните разумни граници. А това ще доведе, разбира се, до намаляване на транспортните разходи и отразяване в крайните цени на всички продукти. Президентът тръгна да се среща с ръководството на Лукойл. Какво смятате, че ще излезе от това? Не мога да гадая. Все пак президента би трябвало да направи достояние на българската общественост своите разговори или постигнати някакви договорки или разбирателство. Така че нека да видим. Преди да се е случило, не можем да коментираме. Да. Смятате ли, че президентът със своите политически връзки ще повлияе на, да кажем, посланник Митрофанова, с която стоят усмихнати на различни снимки? Все пак Газпром Експорт да не ни държат в унизителна поза да чакаме и да отговорят на нашето запитване за продължаване на договора. Трудно е да гадаем дали контактите на президента с посланника на Руската федерация в България са от такова голямо значение, че да променят руската политика. Русия не вярва на сълзи и това не е просто така цитат от популярен филм, съветски филм. Русия има своите интереси и тя ще ги налага с всички средства. За пореден път виждаме, че политиката на Русия не отчита интересите на България и на българските граждани. В тази посока трудно е да гадаем на къде ще се развият събитията в преговорите с Газпром. Аз лично съм скептичен, че те ще доведат до някаква промяна в руската позиция. До края на годината става дума в рамките на този договор. А грешка ли беше според вас това, което направиха от Продължаваме промяната Кирил Петков, Асен Василев, когато на практика прекратиха договора с Газпром Експорт? Грешка ли беше? Дълго време в Западна Европа и въобще в Европа продължаваше да се реализират търговски отношения с Газпром. Аз мисля, че коментарът, че правителството на Петков е прекратило взаимоотношенията с Газпром, са до някъде верни. Аз мисля, че те просто пренаредиха тези отношения през определени посредници и същата тази газ, която купувахме допреди, преминаваше през посредници,
казвайки, че купуваме газ от Гърция. На практика газта не идваше от Гърция, тя идваше по тръбите, по които ние получавахме газ и вместо за Гърция спираше тук в България, поне така говорят специалистите. В тази посока аз мисля, че това беше една бизнес схема, реализирана от Продължаваме промяната в полза на крупни интереси в енергетиката. Не беше тайна, а мисля и, че в публичното пространство бяха изнесени още преди войната в Украйна, стремежа на Продължаваме промяната да включи посредници в търговията с газ между Булгаргаз и Газпром с оглед на предстоящото предоговаряне на дългосрочния договор, който изтича в края на тази година. Тоест това, което те твърдяха, че по-морално е да нямаме нямаме доставки от Газпром експорт, тоест не става изобщо дума за морал, така разбирам. В икономиката, търговията и в политиката морала е опаковка, зад него се крият интереси. Гъста не се измерва в морални критерии, тя се измерва в цена, в зависимост от валутата. И в този случай не можем да приемем, че моралните заклеймявания или декларации са истинския мотив за едно или друго действие в такъв важен отрасъл. Интересите определят тези стъпки. Ако вие бяхте в управлението през тази зима, щяхте ли да прекратите договора с Газпром експорт? В смисъл, как щяхте да постъпите? Всяка възможност трябва да бъде използвана. Всеки контрагент трябва да бъде проверяван и да се водят преговори. Една стара римска поговорка гласи, че парите не миришат, така че и гъста няма значение откъде идва, стига да отговаря на два критерия – сигурност и цена. В тази посока не можем да говорим, че единия газ е морален, а другия е неморален. Сега да ви попитам за по някои военни въпроси. Видяхте какъв скандал се разрази около историята с Кинтекс. Включително и ДАНС проверява сега какво се случва в Кинтекс. Какво според вас се е случило реално? Трудно ми е да отговоря. Всъщност това засяга по-скоро икономиката и търговията с специални изделия. Госпожа, която управляваше Министерството на икономиката и лидерката на БСП, водеше война с определени кръгове, което определено изразява желанието за контрол в тази посока. Мисля, че истината ще излезе на преден план, но в този процес българската икономика би трябвало да бъде защитавана, би трябвало да се използват възможности на българския военно-промишлен комплекс да реализира продукция и да я продава в рамките на законите и международното право. В тази посока, какво е ставало в Кинтекс, трябва да отговорят специалните наши служби. Добре, искате да кажете, че Корнелия Нинова е искала да сложи ръка върху търговията с оръжие изцяло. Тя ръководеше тази комисия. Тя подписваше, да отстрани други играчи. Тя подписваше и ако си спомним нейните изказвания, че не се изнася оръжие за Украйна, което в края на краищата се случваше, по една, мисля, че отработена схема, тя казваше, че на някои ще получат разрешение, други няма да получат разрешение и можем да си зададем въпроса, кои са тези добрите и кои са онези лошите фирми, които получават или не получават разрешение за износ на специална индустрия. Между другото, този икономически подем, с който се хвалят всички от отишлата си от власт четворна коалиция, се дължи преди всичко на специалното ни производство и доставките на въоръжение и боеприпаси преди всичко за Украйна, които минаваха по заобиколен път и чрез посредници. Какви и кои, ще разберем някой ден. Според ВМРО, трябваше ли да се изнася оръжие за Украйна? Всяка търговия, която е законна, която е в рамките на международното право,
която стимулира и е в полза на българската икономика, според мен не може да бъде спирана и не може да бъде ограничавана. Това означава българското правителство да работи срещу интересите на българския бизнес, срещу доходите на българските работници и срещу приходите в държавната ни хазна. В тази посока аз мисля, че една съседна Турция ни дава един добър пример. Турция пряко снабдява с високо модерно въоръжение Украина, но президента Ердоган се срежда с президента Путин и води една политика, с която Русия се съобразя. Аз мисля, че този пример трябва да бъде следван. Но този пример означава да се следват българските национални интереси, а не да се повтарят чужди внушения и опорни точки, формирани в едно или друго външно министерство или в едно или друго посолство в София. Но си спомняме, че когато стана въпрос да се изнася официално оръжие за Украина, както правят много западни страни, от Русия получихме предупреждение, че това размахаха ни пръст, че това ще бъде прието като изключително неприятелски жест. Трябва да кажем, че имаше два аспекта. Единият аспект беше износ на специална продукция на българската икономика, а другото е предаване на българско въоръжение и техника от това, което е налично в българските въоръжени сили. И ако за първото трябва да кажем, че държавата, ако се намеси, означава да наложи ембарго и да пречи на българския бизнес, то във втората случай, когато става дума за българско оръжие и въоръжение от нашата армия, то тогава ние трябва да си поставим въпроса с какво ще го заместим. Ние не можем да дадем нашите добре ремонтирани и боеспособни самолети, които защитават нашето небе, а те са боеспособни и ремонтирани, защото господин Каракачанов и неговото управление ги въведе в една висока степен на експлоатация, да ги дадем и да оставим нашата авиация на земята. Ние не можем да предадем нашите комплекси за противовъздушна отбрана и да оставим небето над София или над АЕЦ Козлодуй незащитено. Ето тези два елемента трябва да бъдат разграничавани и затова ВМРО зае тази позиция и мисля, че правилно от резервите и от техниката на българската армия не беше предоставено такова въоръжение. Много ми беше интересно, когато Северна Македония реши да си предостави своите танкове, които всъщност ние им подарихме на Украина. Даже мислят, че са ги уж подарили. И ми разказваха как в Северна Македония, нали, по шосето са видяли няколко танкчета, които пътуват към северната граница. Как ще коментирате този трогателен жест на Северна Македония? Управляващите в Скопие в последните две години и половина след едностранното денонсиране от тяхна страна на договора за приятелство, сътрудничество и сътрудничество с България, защото те на практика го денонсираха, а днес виждаме, че искат и официално да го денонсират чрез референдум, се стремят да бъдат по-големи католици от папата, представяйки се пред своите покровители в Вашингтон и в Брюксел, като верни съюзници на НАТО и Европейския съюз. Така че тази гротеска с македонските танкове, които ще решат битката за Киев или за Харков, може да прозвучи малко като вид, но всъщност това е подтекста на този значим жест в подкрепа на бореща се демократична Украина. Така, как ще продължи ВМРО, което е историческа стара партия? Организация. Партийна регистрация. Да, напред. Как се виждате като партия, която е отново на ръба на епохите, което не веднъж ви се е случвало в миналото и на къде ще вървите исторически напред? В момента ВМРО преживява един важен период в своето развитие. Период, който е свързан с една естествена смяна на поколенията и
обновяване и преминаване в, можем да кажем, ново време с нови хора. Нови хора, които са преминали на дълга обществена и политическа деятелност. Нови хора не спуснати с парашут от някое посолство, а хора, които са започнали своята обществена дейност в младежките структури, минали са през различни нива на обществена и политическа изява, през общински съвети, през местната власт, през парламентарния живот. Тоест хора, които не са от вчера, непознати и дошли от някъде, а тук живеещи, тук работещи, тук създали семействата си и които не са от някъде за малко, а тук е за трайно. ВМРО стъпва в тези избори с увереността от направеното, от свършеното в периода, когато ние бяхме в парламента и управлявахме, защото можем да се зададем въпроса, биха ли получили работещите родители данъчни облекчения в размер на 4500 лева на дете, т.е. 450 лева, ако ВМРО не постави този ултиматум на ГЕРБ преди година и половина. Не, нямаше да ги получат. Щяха ли да получат увеличение на пенсиите през 2021 година пенсионерите, ако ние не бяхме поставили този ултиматум? Не, нямаше да го получат. Щяха ли да бъдат поносими цените на тока, на горивата, на енергията, ако ВМРО и Обединени патриоти не бяха в властта? Не, нямаше да го бъдат. И днес това е очевидно. Всъщност тази зададена от ВМРО и Обединени патриоти социална и национална политика не може вече да бъде променена от който и да дойде на власт и тя беше продължена принудително от четворната коалиция. Бихме се задали въпроса, щеше ли да бъде признато българско национално малцинство в Албания и днескашните управляващи в Скопие да определят това като ново появили се българи в тази част на Македония? Не, нямаше да бъде. Щеше ли да бъде спрян войстващия антибългарски македонизъм по пътя към Европейския съюз, за да бъде сега все пак записано в конституцията на тази държава, че там има и българи? Не, нямаше да се случи. Ето тези въпроси хората днес все по-ясно си дават сметка и аз съм убеден, че разума и реалностите ще направят така, че много български граждани ще заложат на тези избори на номер 5, номера на ВМРО. Нека да отворим тук една скоба, тъй като споменахте Албания. Как ще коментирате унизителното и грозно поведение на Еди Рама към България в последно време? Той продължава да прави негативни изявления, че ние сме ги забавили, че България забавила Албания по пътя към Европейския съюз и Балканите. Управляващите в Албания следват своите интереси. Те имат интерес от реализация на тяхната национална програма, всички албанци в Европейския съюз и формализиране на границите между албанците в рамките на този Европейски съюз, така че да се реализира идеята за Велика Албания. В тази посока управляващите в Скопие не са пречка за реализирането на тези интереси. Напротив, в последните 25 години албанците успяха да постигнат значителни успехи в Република Северна Македония и те играят ключово, определящо значение в политиката, в демографията и в икономиката на тази република. И затова България и нейните амбиции и нейната политика са пречка към тази заветна идея. А манталитета на Рама е познат в неговите характеристики. Интересно, че българското външно министерство много слабо реагира. Само един път, последния път вече, като преля чашата преди една седмица, някъде беше 10 дни,
написаха някаква нота, това не било приемливо поведение и така нататък. В смисъл, няма адекватна българска реакция към такова унизително отношение към България. През последната година и половина нашето външно министерство, по-скоро бихме могли да го определим като външното министерство, т.е. министерството на някоя друга велика държава в България, отколкото нашето външно министерство, защитаващо нашите интереси навън. В този смисъл капитулацията на България след така нареченото вдигане на ветото се следва и по отношение на Албания. Ние направихме сериозно отстъпление от нашите позиции. За съжаление, то няма да бъде последното, защото в Скопие разчита, че чрез ескалиране на антибългарската кампания ще принудят Съединените щати и Европейския съюз да окажат пореден натиск върху България, очаквайки поредно отстъпление. Затова се заиграват в Скопие с темата за референдум и денонсиране чрез референдум на договора за приятелство и сътрудничество и добросъседство. Така, последно да ви попитам, какво трябва да научат младите хора, включително и вашите ученици, студенти за нашата епоха? Какво се случва с образованието на младите хора? Изостава ли то? Младите разбират ли какво се случва? Има ли начин да го научат? Големия въпрос в нашето образование е, че то не възпитава. То не учи децата на добро. Не учи децата да разграничават правилното от неправилното. Всеобщата толерантност, доведена до абсурд, прави така, че липса на оценка, липса на нетърпимост към лошото. Всичко е допустимо, всичко е приемливо. В тази посока това, което трябва да научат чрез историята, че в годините назад българите са имали и морални, и духовни водачи с неизмерими качества, но и огромната част от българския народ е бил носител на онази ценност, която ние виждаме в Левски, в онзи морал, който виждаме в Раковски, в онова себеотричане и жертва пред отечеството, каквито виждаме в героите на Априлското въстание, на Илинденско-Преображенското въстание. Че това не е измислен свят, а това са нашите деди, това са нашите предци и това ни задължава ние да се зададем въпроса, а можем ли да бъдем като тях? Много благодаря за този разговор. Беше много стойностно. Много благодаря. Желая ви успех, а ние с вас ще се видим след 15 минути. Извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление.